Здравейте отново в студиото на канал 3. Всяка сутрин е нашият сутрешен блок и ще бъдем заедно до 9. По темата за зоополицията, която споменахме по-рано, сега ще си говорим с Кристина Петкова от неправителствена организация Зоозащита. Добро утро! Добро утро! Кои са най-скандалните случаи на насилие над животни? Напоследък стана особено актуално да се говори за това или зачестиха те? И двете. Посегателствата на животни никога не са представали. За съжаление, случаите са, меко казано, фрапиращи от сексуални посегателства на животни, извършени от деца до гаври с тях от типа на боядисани котки по центъра на Бургас, тровене, дране на живо и какво ли още не. Това само грешки така детски ли са? Или по-скоро злоупотребата е масова и каква е причината това да се случва? Според мен, дори да е детска грешка, е сигнал за да се обърне внимание на това дете. Защото ако то в ранна детска възраст си позволи да изтезава по някакъв начин животно, което определено е по-беззащитно от него, конкретния случай беше сексуално посегателство, извършено от група деца над малко коте. И с тези деца трябва да се работи, за да се избегне по-нататъчно. Защото статистиката показва, че голям процент от насилниците на животни след това се превръщат в насилници на хора. Да, това беше мнение дори на един психолог по темата, да, че изобщо не е безобидна злоупотребата с животни от страна на деца и на хора, защото това задължително в даден момент регресира и в посегателство на човешки същества. Абсолютно. Добре, как можем да го променим? Кой се грижи в момента за животните? Парадоксално, агенцията по храните. Така, в България разглеждаме... Животните се ядат. Животните, да, без значение дали са домашни, безстопанствени или селскостопански, те са под опеката на Агенцията по храните към Министерство на земеделието. Имаме зрител, вероятно, с въпрос. Добро утро! Слушаме ви. Здравейте, чувате ли ме? Но... Добро утро. Добро утро. Слушаме ви. Значи, някак си е беззащитно. Звучи ми по някакъв начин, така като че ли нещата се поставят его. Сега какво трябва да правим тия деца, като са направили, да речем, грешка или нещо такова? Ние децата ги ставаме, все едно нищо. Не знам, хората като че ли отстъпват на животните. Какво правим с тия, къде извеждат тия кучета и те се изхождат по тротуари и по такова. Господине, ако споделите да изразя своето мнение, да ви го споделя. Трябва да има много строги мерки. Това не е достатъчно. За кое трябва да има строги мерки, извинете? И не знам какво, не знам що. И хората се едно са. И мене ме е хапало куче на раяните. Ама така ме охапа още и ембеле. Ами и мене са ме хапали две кучета, ама още не съм започнала да ги убивам. Има граници, нали? Значи тия, които... Добре, благодаря ви много. Сега ще коментираме това, което казахте. Нашият зрител каза, децата правят грешка. Според мен грешка е да ти надраскат тапетите. Точно така. И според мен. Как трябва да се подхожда? Явно това е провокирано. Аз казах да се работи с тези деца. Това е сигнал за опасно действие. Не трябва да се подминава като грешка от типа просто махнах тапетите или бутнах ваза и така нататък. Разговор с специалисти ли трябва да бъде провеждан? Родителите трябва да бъдат отговорни, да обърнат внимание на децата. Добре, но това се прави не само от деца. Боевете с кучета, например, са нещо, което си е бизнес за... Абсолютно печеливш бизнес, за съжаление. Къде са тези хора? Къде се провеждат тези битки с кучета? Кой ги контролира? Не мога да ви кажа кой ги контролира, провеждат се абсолютно навсякъде, включително в столични квартали. Имам информация за битки, които се организират в изоставени сгради. Какво казва закона за тези злоупотреби? Закона казва, че това е наказуемо. Проблема е, че няма контрол. Добре, сега в студиото имаме един много интересен гостенин. Първо да ви представя, един малко закъснял гостенин, Кремена Иванова от Animal Rescue. Здравейте. С... Кой е това? С
това прекрасно котенце. Няма име все още. Знаете ли защо няма име? Защото вие можете да му го дадете. Това коте търси своя дом и своя осиновител. Ако ви стане симпатично, ако го харесате, ако си го познаете, може то да дойде във вашия дом като подарък от нас и вие да си го кръстите както искате. Как се озова при теб? Разбира се. Котето се озова при нас в Animal Rescue София. Съвсем случайно, отново по сигнал, за съжаление, се занимаваме и с котки, тъй като в страната има свръхпопулация на котки. Наистина факт е, кучетата намаляха. Това, което ние правиме, и шеговито го наричам звено котки, задумяваме и котки. Добре, това е една от поправките, които са планирани в Закона за защита на животните. Чипирането и кастрирането на котки, както беше и с кучетата до сега. Ти казваш, увеличила се популацията, т.е. тази поправка е положителна. Това е хубаво да се случи, редно е. Разбира се. Какви други промени обаче в Закона за защита на животните са необходими, за да редуцираме проблемите? Въпроса към мен ли? И към теб, да. Добре, благодаря. Те са много промените. Знаем за какво става въпрос. Сега в момента се крещи неистово за зоополицията. Трябва ли да има зоополиция? Разбира се, че трябва да има. Разбира се. Ние все пак не можем сами да контролираме всичко, което се случва, независимо дали ще намаляваме популацията на кучета и на котки. То за всичко е така. Хубавото е, че хората са единни и наистина почнаха да се информират много правилно, което е прекрасно и аз безкрайно им благодаря. Така че промените трябва да започнат от информацията, която ние даваме, която много хора почнаха да дават. Има ли изгледи скоро да се променят нещата така по пътя към зоополицията? Да. Правят ли се някакви действия конкретни? Да, за действие не знам, докато усещане има. Да, наистина има. Хората доказаха, че са добри, че се информират, че си отвориха очите, че започнаха да се усмихват и да живеят. Добре, 0889888803, 0889888805 са телефоните, на които можете да се свържете с нас, да кажете мнение по темата, да зададете своя въпрос към нашите гости или да кажете, че сте си харесали това коте, което искате да осиновите. Очакваме ви. Какви са отговорностите на една зоополиция? Докъде биха стигали нейните правомощия? И един много банален въпрос. Бързам, защото времето наистина напредва, това е важно. Какъв е опитът на другите европейски страни там, как са се справили с проблема? Мога и аз да отговоря, да. Правомощия трябва да има зоополицията. Това означава, че трябва да работи с органите на реда. Разбира се, много точно трябва да се изчистят нещата, защото това е деликатна материя. И по света много... Да, в много страни са се оправили нещата много отдавна, но това не бива да ни стряска плаши, разбира се. И трябва нещата да се започнат веднага. Наистина веднага, защото проблема е озрял отдавна, но аз мисля, че грозда вече е готов да бъде откъснат. Затвори глоби за насилниците трябва ли да има? Категорично. Какви трябва да бъдат според вас наказанията за издевателство, злоупотреба с животни? В момента наказанията са достатъчно адекватни и справедливи. Проблема е контрола. Няма контрол. Протестиращи природозащитници имаше преди броени седмици, броени дни, седмица-две. Те протестираха срещу поправките, които Министерството се опитва да направи. Котето вече се бунтува, не иска да бъде при нас, скъпи зрители. Моля ви някой да си го хареса и да го приеми при себе си. Защо природозащитниците се възмущаваха? Кое е смущаващото в промените, които се планират в закона? Мога ли да взема думата? Смущаващото поне за мен са две неща. Първо искам да кажа, че част от промените са хубави. Тоест, в частта си на кастриране, както на котки и на кучета вече, и чипиране. Колкото и да не ни се иска, трябва да следваме европейския пример. Кое е смущаващото? Кое да е редно? Смущаващото е... Отново пречупено през българската призма,
т.е. заложената национална програма за овладяване на популацията на безстопанствени животни в съответствие с изискванията, посочени в кода за сухоземни животни на Световната организация за здравеопазване на животните. Така, държа да отбележа, че в проекто закона пише изискванията на този код. Този код дава препоръки, а не изисквания. Тоест, никой не е длъжен да изпълнява стриктно заложеното в този код. Там е заложен на евтаназията като метод за справяне с популацията. Но при положение, че кастрира и върни, не върне, и при лично осмотрение на кметовете. Кремена, твоето мнение по въпроса? Програмата «Кастрира и върни» е една прекрасна програма, наистина. Сега, това, което те се опитват да направят, е малко да разбунят отново обществото. Няма да го постигнат, аз съм убедена. Наистина няма да го постигнат. Те си хората, настроят хората срещу себе си, разбира се, да. Всичко останало, да. Не мога да кажа, че умишлено, наистина девойката е права, препоръки, нали, много моля да се внимава как се използват думите, нали, като изискване, но хората разбират за какво става въпрос. Така че промените ще бъдат единствено и само към добро. Ти си изключително оптимистично настроена, но във връзка с прилагането на закона и това, което каза, че има действащи норми, има наказания, които са заложени за насилници, защо до момента няма осъден човек? Защо няма човек в затвора за това? При положение, че те дори с собствените си лица, например във Фейсбук, излизаха с демонстрация на това, което могат да причинят на едно животно. Защото го правят напълно законно. Значи как има едновременно... Има. Аз не разбирам. Така. Закон за лова и опазване на дивеча. Така. Отново по български вариант, ловната площ е изключително нерамкирана. Тоест, конкретизирана е, като включва всички земи, гори и водни площи, които са обитавани от дивеч, тук, извън населените места. Това са дивите животни. Припомням един случай, куче беше влачено с кола. Човекът се знаеше кой е, защо там никой нищо не направи. Какво трябваше да му се случи на този човек? Случило се, той понесе санкция. Каква понесе санкция? 1000 лева ли? Да. Мисля, това че беше 1000 лева. Това достатъчно наказание ли е според вас? Не, но все пак, но пак е нещо. Искам само да довърша за закона за лова. Проблема е, че това важи освен за дивеча, който обитава тази територия, и за скитащите се кучета и котки, които са на ловната територия. Практиката показва, че ловните дружинки събират, грубо казано, животни от улицата, населяват въпросната ловна територия и след това те имат напълно законовото право да отстрелят тези животни, защото те пречат и застрашават лова, дивеча. Кремена обаче оптимистично настроена и вижда, че вече са поставени основите сякаш на промяната на това, което се случва, промяната към по-добро и за животните, и оттам и за хората съответно. Нека видим какво обаче мислят нашите зрители, хората, които минават покрай изхода на метростанция стадион Васил Левски, където Деси Жаблянова продължава да стои, за да вземе вашите мнения, въпроси и идеи. Здравей, Деси, продължаваме с теб. Отново се включваме от метростанцията на стадион Васил Левски и разбира се, виждате, хората са забързани за работа, но пък ние сме тук. Добър ден, как сте днес? Добро утро! Някои са все още. Добър ден, как е днешният ден за вас? Как започна деня? Добър! Края на седмицата. От какво се вълнувате? Кои са темите в главата ви, които в момента се въртят? В момента нищо. Не ми се върти в главата. Ставали ли сте някога жертва на измама с документи на път в чужбина? Имали сте проблеми? Не. Не съм имала такива проблеми. Ако в този момент имате възможност да попитате някой от институциите или някой, който ви искате, нещо, какво ще е то? Да има по-добър живот за народа. Да е по-спокойно. Искате да живеете по-спокоен живот и по-уреден. Да няма кражби, да няма изнасилвания, да няма на възрастни хора да ги крадат. Това е общо взето. Дано и така да бъде. Желая ви всичко. Благодаря. И така, уважаеми зрители на канал 3, нашият екип, както виждате, не се позициониран тук на метростанцията на стадион Васил Левски. Забързани хората в ежедневието все пак спират да зададат своите въпроси. Това, разбира се, може да го направи всеки от вас.
през цялата седмица, защото от понеделник до петък нашия екип винаги е позициониран някъде, за да може вие да задавате вашите въпроси по актуалните теми, които ви вълнуват. Днес се намираме на тази метростанция, другата седмица, разбира се, трябва да следите канал 3 да гледате, за да разберете къде ще бъдем и да имате възможността да дойдете и да задавате вашите въпроси. Така е, тук на живо по канал 3. Добър ден! Как започва деня за вас? В края на седмицата не всички хора са усмихнати и позитивни. За едни всъщност седмицата свършва сега, а за други предстои дълъг ден. Продължаваме да сме тук на метростанцията. Виждате, хората направо тичат за работа. Така е в този делничен ден. Нещо абсолютно нормално. Ще се завъртим и отсам, защото да видим тук какво ще се случи, да спрем хората. Ето тази жена. Добър ден! Как започна деня за вас днес? Нямам време. Нямат време хората, така е. Забързани в ежедневието, бързат за работният си ден. И така още мъничко опит ще направим, да поговорим с някой тук и да спрем хората. Добър ден! Как сте днес? Как да съм? Добре. Коя е темата, която ви вълнува именно сега? Сега в момента точно. Честно? Съвсем честно. Какво да готва събота и неделя? Какво да сготвите събота и неделя? И какво ще сготвим събота и неделя? Още не съм решила. Постно ли ще бъде или ще бъде с месо? Най-вероятно постно. Страхотно. А обичате ли да готвите? Ами за разтоварване, да. Да. Бих казал, че е хар. Бихте ли наживо по канал 3, ако имате въпрос към някой, към институциите, към управляващите, какво бихте ги попитали точно в този момент? Ами какво бих попитала? Аз специално съм пенсионер. Бих попитала до кога ще са тези пенсии в това състояние. Просто... Цял живот сте работили и накрая ви дават малка пенсия? Накрая е нищо. Накрая е нищо. Смешна работа е. Да не говорим за свекърва ми, която е жива и здрава. Нейната пък е три пъти по-малка сигурно от моята. Тя е възможно най-малката. Ето сега трябва да мислим и какво ще готвим събота и неделя. Оф, това е най-големия проблем, честно казано. Когато сте пътували някъде в чужбина, в България, имали ли сте проблеми с документи, с кражби, с загуба? Не, не. Добре. Пътувала съм, не. Не съм имала. Желая ви много хубав уикенд и дано да направите хубаво меню. Благодаря и на вас, приятели. Добре, желая. И така, уважаеми зрители на канал 3, виждате тук хората се вълнуват от различни въпроси. Както вече ви казах, нашият микрофон винаги ще бъде ваш от понеделник до петък. Ние ще бъдем позиционирани някъде, а вие, зрителите на канал 3, имате уникалната възможност да си изкажете наживо по всички теми, които ви вълнуват. Микрофона на канал 3 е ваш. Телевизията на народа. Милена, колеги, към вас в студиото сега. Благодаря ти много, Деси. Деси Жеблянова от метростанция Стадион Васил Левски с микрофон за вас, нашите зрители, които може да споделяте всичко, което ви вълнува. Следващата седмица дестинацията ни ще бъде различна, но екипът ни, който ще бъде наживо и с връзка от вас към нас, ще бъде винаги някъде, за да може да стигнете с вашите мнения и идеи до нашия екип и до нашето студио. Сега продължаваме с по-важното до момента с Яна Мойсеева.